Здравейте и добре дошли в един от моите епизоди на Майнкрафт. В този епизод ще ви покажа моят кораб, който създадох, с, разбира се, още малко помощ от други. Ето го, как изглежда. Имаме си екипаж от вилиджери. Ето как изглежда отстрани. Има и българското знаме, защото ние сме българи. Така. Да го видят всички, че тук българи са го построили. Българи. Така. Знамена платната. И добре да видим как е кораба. Започваме още от носа. Кацваме отпред на носа. Така. Ой, само да не падна. Добре. Ето това е нашия кораб и екипаж от пирати. Помощ пирати. Така. Ето, тук се слиза надолу. Тук имаме оръжие да вземеме и оръдия. И така е от другата страна. Само да не запали дървото. Запали го, проклятие. Айде. Не ми е жалко дървото. Така. И тук също се слиза. Тук пак има оръдия. И пак оръжия наредени. И тук още екипаж. Така. Ето тук управлява капитанът. Ето аз съм капитан. Дясно на борт, ляво на... Дясно на борт, ляво на борт. Ето го там горящото чудо. Дали ще мога да го загаса с стрела? Ето така. Ами ето така. Не, отивам да го изгаса. Не искам да гледам как гори. Айде, готово, чао. Така. Сега, нали? И сега се качим нагоре на наблюдателницата. Където гледаме какво става и да ни нападат други пиратски кораби. Тя гледайте каква хубава гледка. А там си имаме село, което ще го береме. Ще обираме село. Понеже съм на креатив, ще се метна. Така. И тук под стълбите имаме водолазни костюми при удавяне. Сини боядисано като водолазни, енчантнати. Да, имам енчантнати с дишане 3, да можем да дишаме под вода. И само ви да... Накъде добре. Сега само да превключва на гейм мод. Не. Така. Да видим колко може да издържиме с тях, без да пълваме въздух. Така, ще се метна, ще се плюсна през носа. Обаче има проблем. Всъщност няма проблем, добре. Проклятие, една секунда. Сега да намеря начин. Тук трябва много да внимаваме. Проклятие ограда. Аз имам вратичка, така че набро ще се метна през нея. Ето я. Затваряме зад нас. След нас затваряме. Добре. Ето, както виждате, издържа доста време балончетата, без да ми се намали. И това при случай, ако кораба нещо стане, но да не му стане нещо. И вилиджерите могат, всъщност те не могат да се облекат, но просто така. И да скачат във водата. Да могат да плуват и да стигнат до другия бряг. И ето така мина един от моите епизоди на... една секунда. И така мина един от моите епизоди на Майнкрафт с този гигантски, надявам се да ви е харесал, хубав кораб. И ако го харесахте и мислите, че е добре съм го направил, можете да го харесате и да намерите някои идеи, с които да го подобря в коментарите. И можете и вие да си го направите. И чао и до следващия епизод.